Хора, прекъсва нещо. Сме ли нормални? И сега това е втора част, защото прекъсна нещо. И тук вървиме. Сега сме... И това е магазинчето. Дай ми още 50 стотинки. И да, хора, тръгваме сега на парка. Тук в някакви тръни се заплетах аз. Както казах, и това е едно магазинче, което го промениха. И стана доста по-хубав. Към няма сега по едни трънки. И в момента вървим към Маркет Парк. Те са всички какички, които си търсят батката си. И това ни за нас! Кошкайте са! Хубаво ли се прекарваме? Не! Защо? Защото искам... Пишете долу в коментарите. Искам разбирам. О, Боже. Там моята приятелка е много луда. Не знам, да го казвам. Знам, че ще ми съдите какво обаче. ми баба. Да. Но все пак, четката че. Хора, пак почвам това видео, защото и тя снима какичката. И тази какичка снима, само и тази какичка не снима. Рус и бял. Вие според тън, че студио Ляна това е част две. Кой къде са те? Анди или Дани? Според мен Анди е по-забавен, защото е малко по-смешен и е малко по-красив. Да. Ето го е магазинчето, хора. Не мога да снимат вътре, защото сега хората ще ме помислят за луда, влизам вътре само да им снимам магазина. Да, и аз не мога. Ето в момента тя влиза. Показвам ви го само отвънка как изглежда. Това съм аз. Да, здрасти. Ето го магазина как изглежда. Опитах се. Добре, опитах се някакъв. Ето нашата приятелка, която седи и чака. Сега, че имате малки парк, ще изместим, нали? Много е близко. Мариански ги също. Добре, хора, това е втора част. Тук видите. Хора, Мисля да крича до вечера крипа. ето го малкия парк, той е до нас. Ще го справя и да малко. Ето това е малкия парк. Цвета с пазалка. Не знам да я виждате. И да, ето това е малкия парк. Да, и на мен ми Да, с малко тъпно. много снимки. Ками, аре, отиваме към малки. И да, отиваме. Там ще снимаме. Не е скучно. Ето още една хубава какичка. Аз съм яка. Много си яка, защото цялата е в черна. Аз съм цялата в лилаво. Не, аз съм шарена, хора. Та пък е цялата в розово лилаво, та пък е цялата в бяло сиво. Та е в бяло сиво, която е луда и малко бяга. Всички си търсим батковци. Сами. Добре. И хора, сега ще покажа малкия парк. Хора, ето това е малкия парк. И това е една аптека. Тук има. Тази презалка вече ви показа. И ето тук какичките си люлеят. И за нас с тази какичка няма място, зато и да се оставим тук. Хора, малко не е скучно тук. Ето ги какичките. А са не е тук. Малко ни е скучно. Тези какички да им гледате влоговете, аз ще ги тагна под заглавието. Кажете здрасти, бе! Ни веди срам, хора ви гледат! Лудо! Хора, няма място в телефона да се изстрели снимките на Денис. Пишете в коментарите. Да. Иначе няма да има влог. Трябва да ги... на тези да им гледате влоговете, аз ще ги тагна в... И аз ще ги гледам. Аз ще ги тагна в заглавието на Атис. Та спускат към музики. Пишете в коментарите кой ви е ваш любим певец. За мен и Денис. И за мене! За мене също. Да. Не може да ме опазиш, не можеш да забравиш. На мене да не си. Колко си пия, мале, и виж да става.
Дали, отново не разпем, моля. Дай ми дъвкама. Хора, имате ли дъвки, че на мен се... Ужасно има. Дай на мен. Хайде в колите, сложим разсъхи, избухвайте в колите, стъпва с пълна газ, не лягайте да спите, всички горе, момчетата и жените. Някой да снима. Нямаше да купи си, които говорят на Аз пък и чек не мога да играй. Подивана и Бургас, всички са с нея. на майки ти не знае. После част от кака си. Аз мисля, че... Хора, до тук беше влога. Мисля да приключвам, защото нямам доста батерия. Тази влог за сега приключва. И кака ви казва и чао!